пазар. Малко прилича. А иначе тук прилича малко на София. Тук има нещо много скрито. А ние сме дошли да си купуваме плодове и да видим малко тълпата. Тук предимно живеят някакви турци, араби и такива разни. Ето е кацко. Иначе женския пазар. Само ето цените са в евро и тълпата е по-шарена. Има и някакви по-шарени сергийки. С маниста, копченца. Подобни хора. С някакви всякакви. Аз съм се оставила от отчава чантата. В момента така параноя ме гони. Мерси, мерси. Пъпеше беше чудесен. Ето го. Пъпеше. Подарика ми пъпеше. Да, знам. Може да купим? Ако ти е слава, ако те ни пътуваме. Хубаво е. Заревички, каунва. Абе, съвсем съм си като вкъщи. Освен това прилича на София наистина. Може да. А дали може да се види? Ами, тя не е сложна. Да, да се сирената. Сиренце. Не знам как се четиш, а там е бургаричи. Има бургаричи. Губаме. Бургаричи, 9,90. Не било хубаво. И това тук е странното нещо, отлично взели си от кашкавала. Че маслинките са чудесни. Много арт става. Чудесно. Ето, всичко има. Дини, круши, мелон. Плотовете не са ми интересни. Но хората са си като нашите хора. Даже викат като нашите на пазара. А това е някакъв хляб, както много хвали гевреците. Не знам, мен изглежда съвсем стандартен. Но сигурно е интересно. Месо, това. Шарена сергийка. Всякакви кърпи. Много е шаренко. Grüne Augen, ganz helle Haut. So wie ihr. Würde sie dann solche Всякакви. Ja, sie? Точно пазар. Малко е мърлявко. Много прилича на София. Тук изградите от страна прилича. Имаше едно мостче, което малко ми прилича на Лъвов мост. Ето аромати. Те са добри меки. Малко се твърди, ама. Не, има и меки. Марганози. Може да вземем марганози. Да, поедеш. Ja, eine Tüte hast du. На тази птица, примерно, казват левет. Странно както толкова мръсна вода. Сега стрехна малко на почти, защото направо жегата ни размазва. Фреш. Хайде, Ката, идвам. На здраве. Катата не пие и затова със сок си казваме на здраве. И тук има някакви всякакви физиономии. И там даже си лежат хора на земята. Шантова работа. Ето го нашия приятел Лебеда.